Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 51 на нашата поредица на FC25 Road to Glory. В този епизод ще опитаме да се класираме за Champs, не знам дали ще мога. Знам, че ще мога да изигра най-вероятно неделя всичките двубои. В зависимост от това дали съм свободен, най-вероятно ще мога за първ път от доста време, но ще пробваме. Сега ще пробваме да се класираме и ще направим малко SBC-та, защото има ново промо. Първото нещо, което ще направим, тъй като са пуснали ново промо, имаме право на един лоун от тези новите играчи. Кой ще взема, не знам. Може би единственият, който ми изглежда добре като карта, може би ще бъде ще взема всъщност Кадиогло, да го пробваме него. FC Pro промото малко е слабичко според мене, ама няма как, явно така са решили, иначе картите, които са тук, са окей. Има и Objectives, които са пуснали. Има Simakan, има тук някакви, които аз направих вчера, едното от тях. Има и от тия някакви раути, които да, пак някакви наградки. Ще видим какво ще стане. Реално играчите, които са пуснали, от тях има доста хубави. Примерно Simmons, Ake, изглежда добре, Oxley, не, също не, Gravenberg изглежда много добре, Bino Gittens изглежда окей. Общо взето това са, другите са малко бонус, но то самото SBC си е малко бонус, така че, самото Pro си е малко бонус, така че да, тук имаме доста пакетчета, почваме сега да ги отваряме, те са ниско разрядни, но все пак може поне да съберем фодър, Муниз го имаме, добре. И също така има и някои други интересни SBC-та, които ще направим. Има Party Bag, които сега ще направим. Само първо да си отворим от тук пакетите. Надявайки се да пакнем поне нещо, което е високо верал. За други SBC-та, за фодър. Защото е ясно, че защото от това промо буквално нито един играч не иска. В смисъл, ако пак на някакъв ще е хубаво, ама се ми е та. Не ме кефи прото, макар че има апгрейда, аз не ги следя протата, кои как играят, така че ми е малко сета. Щеш да е хубаво да пуснат поне един от тия, да бъде... Има SBC, което е на Саша Бой, ама не знам. Саша Винкоста, тук даже е силвър, сребърен. И... Дюран, може да се продаде, може би, ще спомня някакви пари сигурно, да. И този може би ще строя някакви пари. Нампали с Менди. Добре, и последен пакет Мегапак, който е от Pro SBC-то, което е. Нека да видим. Да, предполагах, че няма да е. О, локаут. ДСМБ, Германия, Кимих. Добре. Ста. И сме готови с Trailblazers. Total Rush или Road to the Knockouts. RSI един Road to the Knockouts, защото давно не сме паквали такъв. И ще бъде хубаво, тъй като Шампионската лига има още 3 мача, ако не се лъжа, така че нищо не се знае. Аре да видим Road to the Knockouts. Не, от Trailblazers е. Дано поне да е хубав. Десенбек, Испания, Мингеза. Май, сигурно е той от селата. Ужас, брат. Ужас. Така, имам нова идея как да проме да играеме. Поучър, всъщност не, False Nine, Advanced Forward, Матис Тел от ляво и от дясно Мален. Нека да видим дали ще можем по този начин да се възползваме от това, което имаме като играчи. Ако не, евентуално ще си пусна отпреде Матис Тел. Първи опонент. Това са квалифайер за Champs. Едерсън, Замброт, Али Заразо, Кила, Мале, Мале. Добре, мога да експлуатираме това, че Дебройне и Бекъм не са най-добрите дефензивни. Това е нереално, брат. Ох, господи. Мален.
Лампард, айде. Кембъл. Аре, бе, брат. Майко мила, какво беше това? Мален. Аре, бе, брат. Оф, ман. Той даже не си контролира играчите, брат. Коментирам дори. Ако някой ми обясни какво се случва, ще му кажа ева. Боже господи. Въобще няма смисъл да го игра това. Втори матч. Тук геймплей е тотално различен от Rivals. Подаваш той някакси топката му идва винаги назаде, никога не му идва на крак. Не знам, много е странно. Много е различно пак. Не знам, това играе ли, не играе ли, какво се случва. То това май не играе. Не знам какво... Не знам какво прави то. Аре да видим то опонент с какво ще е, що ще е. Предишния не знам какво му стана, просто не игра. Този има невидими играчи. Си гравате. О, няма се. Барнс? Стига, не. Матис Тейл. Майко мила. Как? Айде, гову! Айде, гову! Тистел. Това ако не е някаква странна, много е странна геймплея, брат. Това е странна играта. Много странна играта, много странна. Нищо общо с предишните дни, които съм играл. Много е странна, човек. Много, много. Не знам. Странен геймплея. Странен геймплея. Ма, такова е. Може би това е нормалния геймплей, не знам. На мен ми се струва странен. Бъгава игра. После че е бъгава, защото не зареждат отборите. Това не е нормално. Нещо пак има някаква тъпня. Ама, вече нищо не ме очудва. Тел? Ари бе, брат! Гово? Това е нереално, брат. Матис Тел? Айде бе, брат! Айде бе, брат! Ехей! Направо... Това не е нормално, брат. Нещо е фундаментално грешно с този геймплей. Супер... Направо не знам какво кажа, човек. Те? Муно! Айде! Трябва много. Туто финито. Парацкелия. Айде, 4-0. Свърши мача. То давно свърши, дяма се там. Така. Приключваме до тук с епизода. Искам просто да окача събота да видите, че съм се класирал и неделя ще има и стрим най-вероятно вечерта. Може би ще играя Food Champs, може би ще играя Pro Clubs, не знам, ще видим. Но ще има нещо със сигурност. Тази... Може би ще се продаде. Фонтейн, няма да ми трябва. Тия на трансфер листа, така. Приключихме, класирахме се, ще играем мачовете, но просто в момента нямам време.
Имаме и Rare Gold Pack, от който няма да пакнем нищо интересно, то беше ясно. Добре, надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знайте процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Чао и до скоро!